А днес, 13 май 2024 година, е денят на данъчната свобода у нас. Какво означава това? Това всъщност е една хипотетична дата, на която бихме попълнили държавната хазна, ако всичко, което изработвахме от началото на годината, отиваше именно в полза на бюджета. Какво обаче говори това за благосъстоянието ни? Репортажът е на Николай Минков. Тази година са били нужни общо 134 дни, за да попълним заложените в бюджета приходи от 75,3 милиарда лева или всеки ден икономиката е произвеждала по 125 милиона лева. Според икономиста Петър Ганев, денят за данъчна свобода не може да настъпи по-рано, защото има редица косвени данъци, които изискват повече време за отработването им, въпреки че основните налози не се променят през годините. Винаги всяка година се появява по някой малък данък да се вдигне, дали ще акцизи, дали ще е максимален осигурителен доход, дали ще бъде местен данък. В момента очевидно сме в период, в който местните данъци след изборите по-скоро вървят нагоре. Така че икономиката успява да навакса, успява да създава, но през последните години не можем да кажем, че българина работи по-малко за държавата, тъй като нямаме голям пример за намаление на данъци. Друга причина, поради която не може процентно да се промени съотношението работа за държавата и за себе си, е дефицитът бюджета. За съжаление, дефицит, който ние наричаме дни за отработване, но това са 6-7 милиарда лева, които са заложени тази следващите 1-2 години, което означава, че потенциално или дълга ще нараства, има съответно риски за данъците. Когато имаш дефицит в средносрочен план, риска за данъците винаги стои. Изчисление на Българската стопанска камара показва, че данъчната свобода би настъпила с месец и половина по-рано, ако държавата подобри 4 основни показателя. Основният проблем според Българската стопанска камара е неефективната фискална политика. В последните години всеки един от бюджетите е на дефицит, което означава, че има нужда от по-голяма събираемост от данъци или приходи, за да покрием голяма част от раздутите правителствени разходи. Така че това е една от причините. На второ място, недоброто усвояване на европейските средства. Плана за възстановяване и устойчивост, фондовете на ЕС, тези средства трябва да бъдат заместени с бюджетни приходи. На трето място, забавената или липсата на реформа в държавната администрация, тъй като тя е прекомерна спрямо населението, което води до издръжка на не само на хората в администрацията, повече сгради, повече автомобили. Четвърта, неефективно наистина управление на публичните средства. Основната тежест за пълненето на хазната пада върху облагането на потреблението над 31%, а за преките данъци остават едва 16%.